Мой гост е Георги Табаков от Ние идваме. Арман Бабикян и Хаджигенов направиха заедно и с вас, но не бяхте арестуван тази акция, обливайки само табелата на руското посолство. Да, някаква ламарина такава, на която пише посолство на Руската федерация. И каква драма? Огромна драма. Значи две баки малки, блажна боя, срещу тонове кръв в Украйна и има някаква психиасала част от българското общество, която счита, че заливането с символично с кръв на тази ламарина е много по-ужасно нещо от това, което се случва в Украйна, където се избиват деца, вече близо 200, където най-вероятно за цял живот се осъкатяват деца. Въобще да не говорим пък за хилядите жертви. Изнасилвани жени, изнасилвани момичета. Всичко това някакси една много-много наистина, слава Богу, малка част от българското общество, но много креслива, не го забелязва и забелязва блажната боя върху една ограда и една ламарина. Всъщност, ние ще говорим с Георгиос Филаделфис след два дни в четвъртък и за оглушителното мълчание на така наречената българска интелигенция, на певци и актьори, които много-много не искат да следват, примерно, на Deep Purple, примера или на други хора от световните така звездни равнища и да вземат отношение, да се понаведем. Аз просто съм, как да кажа, много тъжен бях дълго време, виждайки това нещо. Много сме ербаб на маса, много сме ербаб след една-две ръки, много има даже хора, които си татуират Левски, Ботев, Бенковски на краката, на ръцете, а дори не знаят всъщност тези български революционери, тези, които са извоювали българската свобода, какво са мислили за Русия и че най-вероятно в момента, както се казва, по-народно му се въртят в гробовете си. Нали, знаете, за да приключим с тази тема, че овчарите са искали да им плащат четниците агнетата, които им дават. Така че много-много не се не е променил това. Който е чел Захари Стоянов, знае, че част от възстанниците, като са избягали в гората, не е имало кой да им занесе храна. Но и това, което ми става най-тъжно е, че може би всички ние сме наследници, всъщност не на тези, които са паднали за свободата, а на тези, които са си стояли по къщите тогава. Покорната главица. Която не е била отче. Да. Сега, вече като политик, вашия коментар за прелетелите китайски самолети с възмутително. Оръжи. Възмутително. Едно време Кара Качанов ги правеше същите изпълнения с руски самолети, които летяха до Сърбия и доставяха там зенитни установки и не си спомням още какво. През НАТОвска България летяха руски самолети. Сега през НАТОвска България летят китайски самолети за Бог знае какво оборудване военно в Сърбия, която е единствената страна, която... Ракетно. Дори Вучич се очаква или утре, или в следващите дни да демонстрира това оръжие, което е било купено и, забележете, транспортирано не с един, не с два, с шест самолета. Сега, може би, запознатите хора не е тайна, че всъщност един от големите планове на Москва е за така наречения клин през Балканския полуостров, който започва от Черно море, минава през България, продължава през Сърбия, стига до Република Сръбска в Босна и Херцеговина и, разбира се, докъдето стигнат, но ето виждаме в Унгария е Орбан. Така че един такъв клин от южна посока към сърцето на Европа никак не е изключен, ако тук дойдат на власт путински партии. Възможно ли е такава, ако примерно има и такива хипотези. В предаването на Люба Колезич имаше една такава политическа хипотеза, че в България може да дойде на власт една пропутинска коалиция, където с всички стига случаи да могат... се Възраждане, БСП, някаква партия на Янев и да продължаваме. Стига да могат да се обединят, защото те помежду си не могат да се понасят. Страшен е в някаква степен истерикът Копейкин за България, но много по-страшен е всъщност Янев за българската демокрация и за българското бъдеще в Европа и в НАТО. Но
в някаква степен той къса живо месо от БСП. Те заради това ли нямат... Защото той изглежда много мек. Той под така чадъра на така наречения национален интерес всъщност се опитва да обере една мека периферия пропутинска или тези хора, които в много голяма степен са губещите от прехода, аз винаги им казвам с готиното българско име лузари, които за съжаление обаче никой не чу и не видя от по-нормалните партии в последните, да кажем, 15-тина години. Точно... Може би така беше изгодно за мнозина. Мнозина казват, че всъщност тези лузари, ние след малко ще говорим и с Стефан Мамов, това радикализиране на общественото мнение във Франция, жълтите жилетки. Много прилича, защото ако забележите това, което се случва във Франция, само една голяма скоба ще отворя, че всъщност за мен Макрон е нормалният кандидат, за нормалният проевропейски, пронатовски кандидат, гласуват големите конгломерации, големите градове. За това повтаря и Орбан, за Люпен, и Полша, точно да. Така. За Люпен Полша, повтаря, да. Гласуват. Добре, усъвете, защото ще вземете хляба на Стефан Манов. Да. В България как? България е същата работа. Значи, колкото повече се отдалечавате от центровете на големите градове, толкова повече мозъците са пропити с руска пропаганда. Защото там обикновено живеят хора, които не говорят много чужди езици. Там живеят хора, за съжаление, останали някакси изостанали от прехода, хора, които не са намерили своето място в европейска и демократична България и също така хора на сравнително по-голяма възраст, за които е много лесно да се спомнят комунизма и така да. техните младини. Но аз гледам какво се пише в постовете. Това са хора, които са, и не говоря за тролове. Това са хора, които съвсем насериозно си представят как света се връща преди 89-та година, как ще има народен съд или така наречения видов ден. И как? Те съвсем сериозно си вярват на това нещо. Да, обаче ще трябва да заменят аспровалата с Китен и старата Opel Astra с Запорожец. Това е положението, но никой не им го обяснява. Но те вече, дай, че не се и произвеждат тези неща. Не, нарочно. Като говорим за тази евентуално пропутинска коалиция, как оценявате това, което в момента тези трусове, свързани с Корнелия Нинова и не коментирахте президента Радев, който не дава обяснение защо изпра... Ясно е според мен, че президента Радев седи зад проекта на Янев. Това, неговата позиция, която казва, че ако дадем еди си какво влизаме във войната... Абсолютна глупост. Толкова много страни дадоха много повече от няколко жилетки и няколко каски, като гледам, не са влезли във войната. И то говоря за съседни на Русия страни. А не през морето. Тези трусове, как ги оценявате сега около БНБ? Защо отново настъпват? БНБ е различно нещо. Да, различно е, но забелязвате, че по същия начин има такъв народ настъпват мутиката, както се казва. Техните неподходящи кандидати... Тук имам малко по-различно мнение. Според мен там и двете страни са супер виновни. Сътвориха такъв цирк, който в България не е бил правен никога покрай избора на гуверньор на БНБ. Ако се върнем няколко години назад, ще видим, че преди това имаше 4... Оставете Каримански. То е продължението на бившия предложението за вътрешен министър, предложението за министър-председатели. Винаги правят едно и също нещо. Значи, вижте... Това са поне фактите. Не бих слагал знак за равенство. Онова наистина беше супер комедийно, което направиха с предложенията си за министър-председател през лятото. Дори не си спомнете. Обаче не забравяйте, че не ставам адвокат на Каримански по никакъв начин. Но аз имам следния въпрос към всички, които пък сега са застанали срещу него, евентуално. Защо работиха с него толкова дълго време при гласуването на няколко бюджета? Защо след като той има такива зависимости или там каквото се казва е още председател на бюджетната комисия в парламента? Защото постовете не са еднакви. Ще остане ли? Да, през него минават, да се вика, през неговата комисия минават около 60 милиарда лева. Направиха страшна глупост управляващата коалиция, се държи как като детска градина. Тази това е най-важното.
Това всъщност е най-важното. Защото тази картинка, която цялата е отцапана с кафява боя, и едните и другите хвърляха така достатъчно кафява боя, е проблематична не от вътрешно политическа гледна точка, защото ние тук сме свикнали на всякакви такива неща. Тоест, вие казвате да си оттеглят, е... да оттеглят Каримански. Абсолютно. Добре. Аз казвам следното. Трябва да има нова процедура за избор на гуверньор. И тя да бъде по-тиха от сегашната, защото избора на гуверньор, на която и да е Централна банка, не трябва да бъде извършван с такава врява. И за тази врява трябва и от двете, или от трите, или там колкото страни има, четирите, да се свалят нещата. Или четирите. И другото, което е, да бъде направен по начин, по който да не оставя съмнение, че отзад има други интереси. Защото гуверньора, на който ще дойде на БНБ, е този, който трябва да вкара България в еврозоната. Е, точно там е разликата с бюджетната комисия. Така. Гуверньора, който трябва да дойде в БНБ, е този, който трябва да види дали преди това няма нарушения в БНБ, които да са покривали далаверите от около КТБ, да каже защо в управление емисионно има 600 милиона лева загуба, което е много странно. И други интересни въпроси. И подобни интересни въпроси. Завършваме. И последно. От този гуверньор ще зависи в много голяма степен и от министъра на финансите, в смисъл съответно, който е министър на финансите тогава и правителството, какво ще се случи с фискалния резерв, който като част от валутния резерв гарантира до момента на влизането на България валутния борд. И след това ще се освободи. И тези пари са многократно повече, отколкото парите, които трябва да дойдат по линия на плана за възстановяване и устойчивост. Много интересни въпроси, господин Табаков. Последен въпрос, Дане. Стабилно ли е управляващото мнозинство? Държат се като детска градина. Стабилно ли? Надявам се все още да е стабилно. Ние наистина му желаем успех, обаче ви казвам, държат се като в детска градина напоследък.